И здравейте, аз съм Криско Киров Бул, с мен е Пламен Пачидол на 5-5, Пач 5-5, точно така. Вижте, ще го увелича, колко е тъпичък. Да. Ох, кой го казва? Сега, ако няма звук да ме преебава всичкия клип, ще се прекръсна. Ще се прекръста. Така. Гледай го колко е просто. Така, това ще е в YouTube, ако не спре. В най-неочаквания момент. 3, 2, 1. Пинк! Какво да кажа? Какво да кажа? Редактиране в музей. Така. Не, добре си. Не, зле си. Сам ти мисля. Двойте да не говорим просто. То спирачка няма. Да. Ма е набратно. Много голямо за обратно, бе. Ти не е ли много голямо за тебе? Кажи ми. Да. Това ще не караш още по-голямо. Ще твърде голямо. Да, бе, за много големи. Брат ми кара и тако с колело пък. Да ни казвам. Аз не мога да го карам с колелото. Ние да отидем с Ангела, ама ще се крим. Да. Айде. Юко, виж. Хавай! Хавай. Още ли снима? Да. Да, ти мислиш 2 минути, 1 минута клип. Това си ти краставица. Вижте краставица. Я го направи пак и ми задая. Каква краставица? Да би ничего го Добре, ще караме. Да умръжаме в това каватар. Добре, отиваме в друг квартал по мене, отиваме по Даскало. Така, ще караме до Даскало, ще обиколим един по Даскало. Баща си. Някакво да правя, няма хора, Теодор. Теодор няма какво да такова. Има колело! Оправя се стаята и трябва да пише домашно. Да, имам 3 месеца, кой ще ти пише домашно дете? I can see. Не, бе, къде отиваме? Аз минавам, аз съм трафикант. Трафикант, боже! Аз съм трафикант пък. Нали няма газ? Леко ме бърза мина от тука. Да, ако клипа спре тук, заради тъпата програма за снимане, ще се стигна някой за снимане HD с 60 FPS. Да. И не мога с една ръка. Карам с една ръка, да, много яко. Мога и без. Мама ти! Майка ти. Защото трябва да сложа в канала с такова. Трябва да сложа страницата в Twitch и Facebook. Защото си имам фен страница в Фейсбука. Тя да гледат, да насъкат тебе. Тъпишондър. Какво? Еми да. Ай, ти набери абонати, бе! Без помощ от приятели.
Ама ти абонат ли са? Абонат? Аз ако имам повече абонати, това не трябваше да го казвам пред камера, но както... Хубиш това, бе? Имам чувството, че завъртя гумите. Като съберем абонати и хората ще им стане интересно. Как ще го сложа по дяволите? Знаеш какво трябваше да направя? Трябваше... Опа! Следващия giveaway на Heaven ще му пратя канала във Фейсбук. Ама трябва да съм се развила и така. Гледайте колко е просто. Не бях аз.